Питате колко минути трябва да държим съставите за ламиниране. Искам да ви кажа, че Зола основно има 3 продукта за ламиниране. Първите състави са ето тези. Те са в една сребриста кутийка. Другите са ето такива. Те са една идея по-агресивни като състави. И третите са цветната система за ламиниране. Каква е разликата между тях? Ако работите с ето тези сребристите състави, трябва да държите първия състав между 6 и 13 минути. Тоест, те действат малко по-бавничко. Ако сте начинаещ специалист, силно ви препоръчвам да започнете да работите с тях, защото те са малко по-меки, ще имате повече време да подготвите миглите и след това вече да нанесете втория състав. Продуктите на Зола като цяло са много високо качество и трудно може да изгорите естествените мигли на клиента. Има едно такова правило, че колкото по-меки, колкото по-тънки са естествените мигли на клиента, толкова по-кратко трябва да държите съставите. Аз напоследък започнах дори да не засичам колко време държа съставите, а просто проверявам миглите дали са готови. Как правим това? Отлепяме по един косъм от силиконовата подложка и го огъваме. Той трябва да бъде абсолютно послушен и да можете лесно, без затруднение да го огънете на 180 градуса. Буквално да може да го обърнете абсолютно обратно на посоката, на която сте го залепили и той плавно и постепенно да се връща нагоре. Просто там, където е бил нанесен съставът, да е абсолютно послушен. Ако предпочитате да работите с тези състави, които са малко по-бързи, малко по-агресивни, при тях в повечето случаи е достатъчно от 2 до 6 минути да държите съставите върху естествените мигли. Втория състав държим половината от времето, което сме държали първия състав, плюс 1 минута. След това нанасяме боята и чак след това нанасяме третия състав. Той е на базата на кератина и е подхранващ за естествените мигли. Що се отнася до цветните състави, те са доста подобни като работа на сивите състави, но са оцветени. И като трета стъпка от тях може да си изберете да работите или с третата стъпка кератин от сивия състав, или да си поръчате отделно ботокс за мигли, който е подхранващ. Ако имате още въпроси, пишете ми още полезна информация в нашия профил. Аз съм Елена Малакова и мога да ви разкажа всичко свързано с миглите, защото се занимавам повече от 10 години с тези професии.